Здравейте! Добре дошли отново в друга част на моя салон. Аз съм Милен Василев и днес искам да ви представя как правилно да използвате измивните и подхранващите продукти за коса. Най-важното нещо, което трябва да направим, когато започнем да мием нашата коса, е хубаво да я намокрим. Скалпа, дължините, във всяка една част тя трябва да е хубаво намокрена, за да може след като сложите измивния продукт, той да бъде разнесен правилно и да има достатъчно във всяко едно място. Най-важното след намокрянето на косата е правилното разпределение на шампуана. Много хора допускат грешката, когато изсипят шампуана в ръката си, да изсипят шепата директно върху главата си. Много голяма грешка, което не води до добри резултати. Хубаво е, когато вземете шампуана в ръка, той да се разнесе и върху двете длани, след което с нежни движения да го поставите върху цялата коса. След като се уверите, че във всяка една точка има шампуан, трябва да започнете масажните движения, които са кръгообразни и постъпателни, с меките части на пръстите. Ще сложа още малко шампуан, за да мога да обогатя достатъчно косата с измивния продукт и да мога да направя добра пяна. Когато започнете с масажните движения, те се редуват отпред-назад и отзад-напред. Хубаво е да минете всичките части на скалпа. Особено важно място за почистване е задната част на скалпа, тила. Обикновено хората спят на задната част на главата си. По този начин омазняването на скалпа и косата е най-силен в задната част. По същата логика ще ви кажа, че плешиви хора по врата няма. По простата причина, че там косата винаги е добре подхранена и омазнена. Именно заради това, когато вие измивате косата, много силно трябва да наблегнете на задната част. След като сме направили добре масажа и измиването на скалпа, е редно много внимателно навсякъде, във всяка една зона, да изплакнем хубаво шампуана. След като сме успяли да измием с един шампуан, не е необходимо да повтаряте с втори. Ако се наложи да се сложи втори шампуан, това се нарича измиване с шампуан и половина, то тогава първият шампуан се изплаква съвсем леко, след което добавяте отново шампуан и миете пак. Защото при пълно изплакване на шампуана, косъма започва да се затваря и вие ще загубите една от степените на измиване. Именно заради това трябва да миете с шампуан и половина, т.е. половината изплакнат шампуан, да добавите втори. Много е важно хубаво да изплаквате продуктите, защото това е част на добрата коса след това. Хладка ли? Искам да ви кажа нещо важно. Когато вие сте решили да използвате подхранващ продукт, в случай маска, винаги косата трябва да е много добре подсушена преди да я поставите. Ако косата остане мокра и сложите маската, кутикулите ще са пълни с вода и по този начин маската ще се изхлузи от косата, тя няма да проникне във вътрешността на косъма. Дори да използвате маска, използването на балсам е задължително. Именно заради това сега ще ви покажа как се поставя маска и как се разнася. Опивате внимателно. Много е важно да не триете косата, а леко само да намачквате с кърпата. И след като попиете косата до такава степен, че от нея да не тече вода, това значи, че тя е готова за поставянето на маска. Най-доброто нанасяне на маска е когато вие го правите с мека четка. С меката четка косата леко се разресва и с леки масажни движения, втривайки маската в косата и затопляйки я с ръце, тя има пълноценно 100% действие. Най-добрият начин да разнесете маската е когато го направите с четка, мека четка, за да може тази маска добре да проникне в дълбочина. А и с космите на четката вие сресвате косата, докато я поставяте на главата.
с леки масажни движения на пръстите и топлината на тялото, вие добре разнасяте и активирате продукта. В случая слагам маска, която е за възстановяване на косата с кератин, защото това е една коса, която е малко по-силно третирана. След като сме разнесли добре маската, трябва да хванем и да поставим косата върху скалпа, за да може да ползваме температурата на тялото. И за да задържим тази температура, ние трябва да увием косата в един тюрбан и да престоим технологичното време на съответната маска. Когато изтече времето за действие на маската, а е важно да бъде спазено, на всяка една опаковка то е указано, вие трябва да изплагнете много внимателно и да не оставяте маска по косата. Маската е създадена за това, за да може да подхрани косата, а не за да я възстанови. Хубавото плакнене на маска включва измиване на маската от скалпа, която никога не трябва да се втрива в скалпа, защото има обратен ефект. Когато вие втриете много интензивна и силна маска в скалпа, се получава натоварване на порите на главата и в следващия момент може да доведе до омазняване на скалпа. Маската се изплаква до тогава, докато усетите, че косата започне да скърца. Маската значи, че е поела колкото е било нужно на съответната коса за съответното възстановяване и след като изцедите хубаво косата, пристъпвате към поставянето на балсам. Ще ползвам от любимата ми серия Vapoil Oil Ginger. Балсама трябва да бъде нанесен нежно, както нанесахте и шампуана. Той се разнася на ръцете, след което нежно погавате косата, без да втривате в корена. Хубаво е, след като сте нанесли балсама върху цялата коса, да направите много леко обливане на косата. По този начин вие спестявате много мъки на вашия клиент и на себе си. Защото когато облеете косата, вие получавате едно сресване от поставения балсам и после гребена върви все едно е в масло. Най-важната част от изплакването на балсама е доколко да оставите от него на косата. Това е най-важното нещо. Много хора правят грешката и изплакват балсама, докато косата не започне да скърца. Балсама се оставя леко на косата. Може да проверите това нещо, като пипнете косата, тя леко мазнее, пипнете пръстите си отстрани и те скърцат. Това е достатъчно количество, което ще направи косата гладка и красива. След като сме измили и подхранили косата, трябва нежно да я изтрием, без да трием косата в кърпата и между нея. Кутикулите, вие знаете, че са кератинови образования, които, ако са останали леко отворени, те ще се трият един друг и чисто механично ще увредят косата. В следващите клипове ще се видим и ще ви разкажа как да поставяте стилизанти, как да поставяте финиш продукти. Приятен ден!